И здравей с хора, ако става днеска сме с първата ни топ позиция, която ще е топ 5 най-известните сървъри в света. И нека да започваме. Топ 5. На топ 5 нареждам сървъра Badlion. Сървъра е за премиум акаунти, може да видите, да научите повече за него в Google. Има игри като Survival Games и много други. Нека това реших да нареда на топ 5. Нека да продължим към топ 4. Топ 4. На топ 4 нареждам сървъра HiMC. В този сървър, ако не се лъжа, има и Survival Games и много други игри. Премиум акаунти сървър. И нека продължаваме към може да научите повече за него в Google и сървъра. И това реших да нареда на топ 4. Нека продължаваме към топ 3. На топ 3 реших да наредя сървъра Mineplex. Mineplex е сървър за премиум акаунти, където има геймове, може да научите повече за него в Google. И това реших да сложим на топ 3. И нека продължаваме към топ 2. На топ 2 реших да сложа Cablecraft. Това е сървър за премиум акаунти. Може да видите, да научите повече за него в Google. Това сложих на топ 2 и нека продължаваме към топ 1. На топ 1 е един доста познат сървър и доста известен сървър. И най-накрая стигнахме до топ 1. Hypixel. Кой не знае Hypixel? Това е сървър за премиум акаунти. Има Kit PvP, Skywars, TNT Run. Bedwars, може да научите повече за него в Google. И дано да ви е харесал топ 5 класацийката. Дайте лайк, ако сте се забавлявали, за да продължа с други топ 5 неща. И коментар, абонат, ако още не сте. И чао! Бай-бай!